някой да ме изкаже. Какво? Забуди, беше останал на куката ли? Дихи, беше 6 метра. Дига. Да. Фана ли, Иво? Стой, стой! Майко, е, мати рибата. Батко, ме избегам с 300. Фанахи, тръгнаха рибите. Нещо квикаше, не знам дали е ранен. Ма те са срещнали прасетата ли тия твоите хора? Мало. Ние преди две седмици ги дехме, но бехме на лодката и то пребега. Ама не, къде бил с сина ми се качило дървото. Знаеш, преди 3 години горе на Цибър, там една свиня майка като тръгна също нас. Стига, бе. А там не е дъбелото дърво, колко ръката ти. Не мога и да се качиш. Да се кача, аз съм стои кусов кева. Отливаш на джапанките и бегаш. Не, бе, тя само се наежи, почна да гости. Здравейте, твичери! Намираме се на острова на прасетата, т.е. от другата му страна. Ще го прекусим от тук, за да си спестим този път, както виждате, от пясъчния нос. Щяхме да ходим пеша до тук, където са някъде 30-40 минути. След това имаме още 15-20 минути до самата локва, ако въобще съществува вече, защото, както видяхте във вчерашното видео, локвите на острова са почти пресъхнали. Ако не сте гледали предишното клипче как си отдавих новия дрон, може да се върнете назад и да го видите, или да изчакате края на това видео и да го видите на финала. Искрено се надявам днес да няма лов. Виждам само една джипка, което е добър знак. Дано да няма ловци днес и да може да ловим на спокойствие, защото докато се чуват изстрели до вас, не е никак приятно да се лови и избягахме с 300. На първо място безопасността. Взел съм жилетка, но ако стане напечено, се махаме от острова по най-бързия начин. Никога не правете това, защото е много опасно. Ако не всяка година, през година има застреляни ловджи. Времето изглежда брутално за щука. Се опитаме да открием и нови по-дълбоки локви от тези, които сме виждали. Вчера бяхме на две, лично на които аз не съм стъпвал. Представете си този огромен остров и като падне рязко нивото, всичката риба остава на него в едни локви. И ако намерите готина локва, може да има адски много риба. Както видяхте във вчерашното видео, в една локва метър на метър имаше над 1000 рибки, оклея такива попчета, щипоци, виолетки, абсолютно всякакви видове риби и то в 15 литра вода. Просто щяха да умрат, някои от тях спасихме, други от тях не успяхме. Това е, пожелайте ни успех, смачкайте бутона, абонирай се и камбанарията, за да не пропускате такива видеа от тази серия, която я възобнових и ви съветвам да отидете в плейлиста от Стровитянски риболов и да ги почнете от началото да видите къде започна всичко. Ай! Сега ще разгледаме набързо какво има в щукарските кутии, които съм подготвил за острова. Метър. Въртележка. Задължително. Пойнтер. Урфенс CC70, разбира се. Фишовица 12 грама с новото око. Скандинавска клатушка, която става и за разпери, и за щука. Успешният силикон от миналия път. Още такива успешни силикони, които са подходящи за щука. Е, тук е един файер. Джиглави за тях. И стикер на щука. Това има в една щукарска кутия, а сега да изчезваме. Ох, котио, браво, е машина! Момчетата намериха слънчак, хора. Слънчак в тинят. Я, жив слънчак, хора. О, верно е жив, бе. Ай, стига, бе, брат. Я, гледай. Леко ме стръхна. Като видяли, да, истинска вода. Сетих се за вчерашната шпика. Тоя слънчак извади късмет. Голема ли е? Не, малко. Аха, бебещо кле, да? Ма е тук мръдна нещо голямо. Уж не има ловджи, ама има ловджи. Чакай, хуба, стой. Видя ли какво става? С примамката, а ти викаш не още тук. Хуба. Браво. Ти върна жест от мира. Ооо. Виж, брат, на силикончето, дето му дадох. А той изкърти на една зъбите. Той е на тази изкърти зъбите, т.е. това гледай какво прави. Гледай, той е на тази изкърти зъбите, само внимавай с това. Много хубаво. Да, много хубаво риба. Първата штука, вижте не за какво става въпрос, е тук е бил удар. Удари на канибала. Момчетата твърдяха, че нямало штуки тук, защото мятат само на въртележки. Дадох им по едно силиконче и резултата не закъсня. Браво, Ники!
Това е супер, браво. Хубава риба, мерния на метър. 70 см риба. Супер е та. Да, да, даже 72. Много добра риба. Не взей с така хвоицата, брат, защото некои ще я наступи. Много яко се получи хора с тая риба. Тук пичовете казаха, че от две седмици не са хващали нищо. Това те въртят само на въртележки. И като дойдоха, казаха, че ще идват на острова. Им извадих от кутията силиконите, които бях приготвил от щукарския бокс. Деца вика и децата ловят с нещата от кутията. Така че правилно подбраните примамки и цветове дават резултати. Предишния път аз ги смазах точно на този силикон. И сега за половин час два удара на брутални штуки. Е, това е. Буквално с примамка за 3 лева направи работата. Не е въпросът да вземете скъпа блесна или воблер. Въпросът е да знаете кога, кой период на годината и в каква температура да търсите тези риби и на какво. Само штукле. Само взема кипа. Фанали, Иво! Стой, стой! Да, бе, брат! Голям е. Дебело е по-скоро. Стой, стой! Стой! Стой, аз ще я извада. Стой, брат! Не знам дали ще може, брат. Уха, стой, стой! Къде я ударил? Е, тук. Браво, бе, брат! Ама внимавай, брат. Е, внимавам. Бръз. Държи се. Стой, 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 че да не ти изпускам тая. Гуси, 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 гуси. Ай. Айде, шлопни, бе. Инси, бро, инси! Аааа, некой да ме изкара! Чакай. Дръж въдите, това. Спасителна. Затова ти казвам, че столкият не става тук. Браво, момче! Ело! Цепих ми. Браво! Върнах си го за вчера. От тука ли ти излезе? Е, тук отдолу. Нищото. Да, да. Тък му щях да дигам силикона. Браво, бе. Браво, Ичо. Хуба. Я. Мазнюч. Ох, е дебел. Стой, стой, стой. Чух. Ти. Чак се ободох на собствената си кука. О, изчо, тая пуста, бе. Тая колкото шесте на калата. Кала, здрасти. Ето ни ги риби. Ето какъв звяр успяхме да извадим. Доста трудно се вадят от тук, защото вижте колко отсечен брега. Обаче тая се беше зашила хубаво. Абе, какво ще кажеш за агресор? Агресор е топ. Не ги изпуска. Не, това ще е следващата ни близка. Не ги изпуска. Не. Само и ревелчето искам да пробвам и ще прецени на агресор. Та е дебела. Пълна. Та е много дебела, човек. Та е ял. Нещо е ял. Ви само. Ти променете. Та... Е дебел, имаш ли кантар? Абе, дай да мерим. Имаш метър. Я да я меря. Пак 70-ка. Пич фишинг метър, бейби. 70-ка, брат. Пак 72. Като по калупса, брат ле. Майко, избега с 300, брат. Бъй, беше останал на куката ли? Водих я 5-6 метра. Беше много хубаво штука. Стига, голямо беше забил централно на куката. Стига, да. На това дед ти дал хас. Да. Казах ти аз, брат. Ева ти забил верно. Много яко. Сериите от островите на прасетата няма да бъдат прекъсвани от реклами. Ще оставя само една реклама в края, така че алгоритъмът да зачете видеото като партньорско, а вие ще гледате всичките епизоди без прекъсване от нито една реклама, пичо. Това е възможно благодарение на хората, които си купуват такъмите от twitchfishing.com и на тези, които са членове на канала. Ти изгубя по 20-30 долара на видео горе-долу, толкова прави канала, но тези епизоди заслужавате да гледате без реклами. Искрено ви благодаря за доверието и подкрепата. Приятно гледане! Огромни следи на прасета. За първото прасе, което го видях, дойде точно от тази страна. Аз бях от среща, където дебнат очите, а прасето дойде тук от тази джунгла. Се надяваме, че гърмат далеч от нас. Ей, ето я избяга. Много хубава риба избяга току-що. Току-що е последия наш тук, хора. Току-що е последия наш тук. Много гадно, че си забравих очилата, за малко да я видя. Е, там ми се реше тъпата му цума. Ева ти рибата. Иво е засекал още една голяма риба. Дай да видим. Да, точно там, точно там, където ми се показа тая на мене преди малко. Някъде около 60-ка. Видях и му цумата. Той успял да я излъже точно там на ъгълчето. На ръба.
Мишо! Голяма е! Хубава риба, да? Знаех си, че си тук. На какво ти удари, бе? На пойнтер. А? Пойнтер. Пойнтера, нали? Да. На мене ми следеше около 60, нали? Там някъде. Да, бе, брат. Е, тук си показа тъпата му цуна и не иска да ми удари. До чакай. Това. Я да видя. Браво, бе. Е, какво е тази туста, бе, брат? Туста дебела. О, страшно. Пойнтера, огалата ми го подари. Да. Уха. Браво, бе, брат. Мария. Браво, бе, страхот. И е дебела, човек. А? Много хубава риба, братле. Страхотна риба. Много хубава шарка. Колко удара имаш и днеска? Два удара? Два и една ми подгони на смащтел. Да, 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 ама два удара имаш. Колко риби засече? Всичките ми си случени на смащтел. Защото не ти удари, не ти захапа. Да, само ме... Сега разбрали какво е като ти казвам твърда въйца. Нарочно накарах Иво да си остави въйцата, защото при вчерашния риболов една риба му удари 5 пъти, 3 пъти я повежда и не можа да я засече. И много ме беше яд. Да, да, да. И беше се отчаял, но днеска с агресора удари ли му риба е там. Друго е, брат. Трябва си фаст акция въйци, не става така. Много хубаво. И е шега си правите. Много хубава риба. Много хубава риба. На пойнтера. Общо взето май всичко, дето е в кутията работи днес. О, къде, къде? Я, попа. Батка го избега с 300. Ело те, момче. Ело те. Не. Започва. Така. Отцепих се от групата. Те отидоха в другата локва, където миналия път не хванахме нищо. И сега са ги зачесали там вряло от риби. А миналия път буквално нямаше нищо. О, тя хубава. Майко, е бати рибът. Ело, брате. Кво става, Кисьовски? Риба, брат. Пак ще ни сядка. На кво, бе? На блесна. Как съм ги закачил, а? Ма голяма ли, бе? Да, ми хубаво, бе. Това ми беше първото фърля, бе. 60 и малко. 60 минимум. Стига, бе. Да, бе. Аре, идвам тогава, идвам. Идвам тогава и аз там. Изпуснах калването. Реших просто да се върна, да проверя местата, докато цялата банда отиде от другата страна на една друга локва и беше грешна стратегията. Удари ми една на бластър шада, а те са на локвата от 15 минути и имат три големи штуки. А миналия път на тая локва не видяхме дори никакъв живот, хора. Никакъв живот и много плитка. Сега съм се запътил натам, хвърлих си раницата, защото като нося раница с води, с камери, с чудеса, раница с примамки и направо не ми се правят дълги преходи, затова само си взех една кутия и оставих раницата на произвола на съдбата. Единственото тъпо е, че си забравих SD картите там. Дано да не мине никой. Супер, риба. Ръпичагата забия на хубава риба. Мале, така и дебела. Средата някъде аз проначално си викам качка това, yeah. Нали такова, ама после я усе. Вземи си, вземи си. О, не, там, братле. Чакай, Е тук. Държи здраво да не забиеш някоя кука. Чакай, това не бе. Браво. Това прасе ли е, бе? А? Я, тихо. Нещо квикаше, не знам дали е ранен. Чуваш и се от уния храсти. Интересно. Събуни обувката, тая гадна лазна кал. Остана, тупахте ли? На пойнтера! Айде! Фанахи, трагнаха рибите. Браво, точно на пойнтера. Не. Иво! Да, не се откачи. Майко, как е взела пойнтера, братле. Нема да се откачи никога. Нема да се откачи никога, брат. Направо е изява пойнтера. В гърлото е.
гърлото и е, братле, няма как да се качи. А, ма има как, де. Как се заши, братле, с първото метане на поинтера. Вътре, малко. Не. Айде, бе, айде, бе, дай му жег. Браво. Поинтера. Поинтера не пощава. Само цък-цък, тоя Ники тъкмо ми се обади, усетих на пауза как дръмна. Браво. Последната секунда на матча Twitch Fishing спасява капото. О, тя направо го инхалира. Гледай какво го е, гледай, брат, аз това ти казвам, че тя, гледай. Та е ядена, брат. Та е ява нещо грано. Не, та е ядена. Само как ми каза, първото място. Давай, брат. Само как ми каза. Вижте как изяде поинтера, хора, направо в гърлото. Наистина, штуката е адски красива, не е от големите, но е много красива риба. Гледай, брат, как го изяде поинта. В това точно на паузата ти, като ми се обади и удари. А той е фана една още по-голяма и го фана още по-голяма. И той е на поинта. Право го е изял. Да. Обаче със среба, брат, така я изправи. Е, затова и трябва кохери, защото иначе мисията е невъзможна. Глътнава, това е големия поинтер, това е стотицата, хора. Направо го изяде на паузата. Нямаше шанс, аз само като видя и викам, това няма как да се откачи, брат. Айде, връщаме рибата обратно, направим и адски кеф. Последен риболов на острова, може би за тази година. Едва ли ще успеем да дойдем пак. И отново се разписахме подобаващо. Да има за до година пак. Вижте какво се случва тук. Няма излизане. Питайте ме откъде знаех, че рибата е точно там и с първото хвърляне хванах във ъгъла. Сега ще ви издам един трик. Преди малко, като бях от другата страна, нарочно минах по брега, без да мятам и пооплаших щуките. Тези, които видях къде са им скривалищата, забодох такива колчета, пръчки, по които да се ориентирам къде е мръднала щуката. Минах след 3 часа, тук ми излезе на едното колче и там. Общо взето това е трика, който може да го правите и на река. Е много подходящо да го правите този трик, защото тук това е все едно река. Много подходящ е този номер. Минавате, примерно единия ден минавате, виждате къде са рибите, къде мърдат, забождате си някакви неща, които да ви ориентират и минавате от другата страна, защото иначе ви се падат в краката и няма да ви ударят и ги плашите. А така, минавате от другия бряг, слагате такива по-тежки примамки и ги удрят. Този трик да го знаете от Мишо Твич. Айде, продължавам. Видях рибата. Хубава риба. Изкарах изпод едно дърво. Много хубава риба, хора. Да, не е хубаво, просто бебе, ама удари зверски. Много яко натреса. Бебе, то си е кило. Само я видях без очила, я видях. Чакайте, ще изтърва. Охо, красавица. Колко красиви шарки има това чудовище. Не е истина, просто. Пак на стотицата. Просто я видях как тръгна след него, забавих и веднага удари. Наистина невероятно, рибе. Тръгваме, хора. Момчетата нещо се измориха и са гладни. Верно, не сме яли от 8 часа сутринта. Обаче със Иво се оказахме доста корави чичаци. Още не усещаме глад и умора. Еми скиторим из острова. Обаче трябва да се съобразим с пичовете сводки. Последната серия може би от острова на прасетата за тази година. Надявам се до година пак да може да посетим. Знам, че това са и любимите епизоди. И го направих специално за вас. Айде и воля на ресторант. Приеди мой сълчинок по случай яхите серии. Ето това, ако не е дивотия, хора. Не знам какво. Наистина уникално място. Айде. Тук 3-4 часа. Първия път по-успешно минахме. Дайте предположение, хора. Дали ще може да го изядем? Напишете го в коментарите. 100% ще може.